Йо хора, какво става? Вчера се прибрах от Пловдив, където имахме мит в магазина на Пума. Буквално на следващата сутрин тръгваме към езерата. Вчера трябваше да се оправям в 7, защото трябваше да ходя към София от Пловдив. В момента 8:20 и съм станал преди около час. Така че горе-долу същата работа. И два дни няма на спиване. Но пък както сте видяли от заглавието и корицата, багажа ми, който съм си взел, има нещо, което ще изненада всички, защото не мисля, че някой би взел такова нещо, ако ходи към езерата. Не знам дали не е правено до сега, но аз не съм го. Та, затова останете до края на видеото, ако не ви е станало ясно какво ще направим, когато се качим на Седното езеро. А сега иначе чакам брат ми да си вземе неща от магазина и го виждам, че е взел някакъв сандвич само. Ами вече сме преди лифтовете и някои хора започнаха да захранват, понеже не са яли българина с баничката. Това е най-добрият футболист, който се отказа от футбола. Да не забравяме. Как си, бе? Това го е страх. Няма. Тюмъра ме само. Не, да се попикам, бе. Е, от изпира така, бе. Е, люшка си. Искаш да се люляме допълнително? Идват ли зад нас? Ей ги. Знай като се надрави. Сега става по-високо. Тук вече е по-високо. Направо си ми се да се верия краката. Абе, топ си е. Само телефона да ни изпусна. Оп, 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 оп. Тука дупки. И полите има дупки. България сме. Иранка на мене ми се присъра, брата, с драк. Идиота, брат. Ай, Митка, гледай надолу. Та, изобщо не е високо. Иранка, че пущам котва. Време за преобличане, малко стриптиз тука. Как си, Витка, след това дълго изкачване? Направо стено, тук що сме тръгнали. Да, и е бая жега, обаче. Щом сме по къс ръкав и къси панталонки. Ужас. Трябва да се пробваме зимата, майки. Малко по-екстремно. Какво? Това облекло аз. Майки, ще мина до година да видя дали ти седи камъчето. Още едно слагаме за тебе, Васко. Добре. То моето ще падне докато се върнем. Айде. Започва трудната част. Тук имаме бая тежък баир сега нагоре.
Ужас. Тук стигнахме за около 50 минути с две почивки, като първата беше къса, втората малко по-дълга. Сега ще говорим догоре за колко време ще стигнем. Нашия човек отказа се от футбол, отказа се от катерене. Не така пчела. Жив ли си? Не знам последното видео как съм го записал, но за час и 20 някъде стигнахме. И допреди малко записвах на бавен кадър. Майки! И съхнали ми прането. Опа! Да построим куличка някъде. Къде да довършим? Ей тук. Опа, да. Ей, това е нашият спот. Ако някой дойде да снима как го слага върху моето, ако успее. Айде. Време. Къде отидем? Айде го. И новите стикери. Айде да цъкаме. По принцип сигналът тук е доста слаб и ме изкара два пъти заради пинг. Така че надявам се този път да проработи. Преместих мястото и съм буквално на тази невероятна гледка. Така че да видим моментът на истината. Ще ме пусне ли добре? Айде, правим си бърнаута. Пустаме с рандъм кола заради това, че ме дисконекна. Ей, без интернет правя перфектен бърнаут. Почваме. Let's go. 103 чекпоинта, те си избрали нещо дълго. Оле, мале. За първи път играя на такова място. Оле-ле. А иначе си доста хора. Ей, ако успея да завърша в топ 10, срамота за останалите просто. Не стига, че играя и с пинг. Айде, първи трансформ, да видим. О, мотор! Абе, тук може да мине на късмет. Въй тоя пич как гръмна. Обаче на мен ми адски неудобно да си седя на краката. А на господин оператора не знам как му е. 14%. Искам да изиграя едно цяло състезание. Надявам се да не ме изкара. Но всичко зависи от интернет връзката. Проблем, че не мога да си контролирам камерата сега като съм без мишка, но... Трениран съм. Втори трансформ, Сабре Турбо. Седми съм за момента, бре. Май ще го изкарам до топ 10. Да увеличим малко звука, че не мога да преценя кога съм хванал слипстрим и кога не. Така, следващ трансформ. Итали, майко мила. Е, такива коли да ми даваш и вкъщи, когато играеш, ще да е супер. Ама няма то тука на трудното. Това просто ще бъде велико, ако успея да спечеля. Айде, трансформ. И фантом. Добре, добре, добре. Щом е фантом става? Ако беше само някакъв тир, доста по-зле. Но този не е обикновен. Доста лошо. Рип, толкова беше. Изкараме заради пинг. Еми нищо. Успяхме да минем почти цялото състезание. Като до този момент се справяхме супер. Айде, връщаме се. Катерихме час и половина за 20 минути. 15 и е време за връщане. На майки прането. Прането съм го прибрал. И сме се облякли вече, че стана сянка. Къде те води компаса? Виждам му се края вече. Скапани сме направо. И така, хора, официално си тръгнахме, обиколихме, направихме около 20 000 крачки. Баже повече. Абе, изморително си беше като цяло. И сега отиваме да ядем, разбира се. Седнахме да ядем и този човек си поръча половината меню. Сега ще видите колко много ядене поръча. Не е верно. Да, да. А, това момче са сипа салатата. Сложи половин литър олио.
Моето е потънало в сос. Пирешко. Ай, започваме да ядем. Духай, духай. Майки половин пица е изял. Това животно спагети и вече едно парче му е останало. Ще видиш ти, ще остареш. Не, е верно. И ето, че вече съм вкъщи, довършвайки видеото, което гледахте до този момент. Доглеждайки го сега, много ме хвана яд, че не успях да довърша състезанието до край. Но колкото толкова, беше готино. Като съвсем скоро очаквайте и още едно видео на тема геймингът възможен навсякъде. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни видеа, пръснете лайк бутона, абонирайте се за канала и оставете по едно коментарче. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!